ти тръгна на къде? Моя интересна рамка. Защо? Искам да почерпя за... От живота много, много малко взе. Навярно ти отиваш да срещнеш старостта. Въпреки, че няма на мен имоки. Кичо се бере. Сила ме побере, не кичур, сила ме побере. Аз искам сутрин. Слабо, върни се. Ще ме измени.